О, не. Значи, колкото и прекрасен да бъде 18 януари, толкова и не е. Честито да ми е, станах на 24. И точно поради тази причина реших да играя отново играта, в която съм бебе. Изобщо не ми се иска да остарявам, ама се случва. Да, за всички, които не знаят, днес е рожденият ми ден. Вече спама в Инстаграм започна с тагванията на сторита. Така че, ако ви имате някакъв момент с мен, било то снимка навън, от фен среща или каквото и да било, може да го качите на стори и да ме тагнете, ще го кача и аз. Също така, аз искам да ви благодаря адски много, защото вие реално сте най-големия подарък за мен. И без вас нищо от това нямаше да бъде възможно. Както забелязвате от развитието на канала ми, до този момент сме 491221 човека. Остават ни 8779 човека до 500к. А тогава ви предстоят наистина много-много интересни изненади. Типа на раздаване, което все още ще остане в тайна какво ще бъде. Може би до няколко фен срещи из цяла България. И други неща, които обаче ще разберете когато ги стигнем. Освен това тази година имаме и 10 годишнина. Така че ви предстоят само хубави неща. Понеже казах това за Инстаграм, обаче не споменах. Ако някои от хората не го знаят, ето така е. Разбира се, вие ако желаете още на играта Who's Your Daddy, не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. След като разбрахте част от изненадите, имате още по-голяма причина да се абонирате. А сега е време да станем палави бебета. Ще бъда едно в едно с бащата. Което значи, че той няма да има други грижи, освен мен. Майко мила. Добре, давайте да се натровим възможно най-бързо. Започвам да ям тези играчки. Вкусно! Чакай малко! Ще ставам бе барабанист. Това е добро. А е той бащата къде избяга, бе? Няма ли да се опита да ме спре? Аз вече започнах да позеленявам. А ти? Къде си, бе, маняк? О! Майко мила! Какъв си ти, бе? Той си тръгна! Ха! Остави ме! Тук има някаква забранена стая. Мога ли да вляза в нея? Не. Демит. Мога да стана и да тичам. Ще бъде малко по-бързо. Бебе с водка! Е, това е! Тате, няма да ме спреш! О! Не! Това ми би тизър! Майко мило, изповръщах се! Боже господи! Какво е това, бе? Съсипах го! Даже изярох бутилката. Искам и уиски. Не. Пусни ме! Ще пия уиски! Аз съм най-голямата пияница на този свят! Мале, каква мощна повърня! Ще изям бутилката. Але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 л
20% хел. Куче! Мога да го яхна, пусти ме, маняк! Диконьо! Дикончо! Пусти ме, бе! Казах Дикончо! Ела тука! Топките му се хватят! Бога да лая! Ще държам! Разкарай се от тука! Газ! Газ! Това е най-най-най-най откачената игра! Няма друга така! О, леле, майко! Той дойде! Чао, тате! Излизам навън! Мога ли да дойда сам? О, ще има някакво поле! Айде! Уху! Чао! Сега ще го бейтнем. Слизам долу в мазято. А! Малко пръднах май. Тя искам да ги изям. Или пък мога да стрелям. Ако бащата дойде. Ох, не оцелих добре. Остана? Какво правиш, бе? What the? Това бебе се побърка. Така, искам да оцеля стотака. Айде, раз, два. Ай, много съм крив. Ужас. Добре, не мога да го изям това нещо, за жалост. Ще оцеля кучето. Забикам го в тумбака.
Има бягаща пътека. Мога да се пробвам. Я да видим. Тръгна ли бе? Не ще да тръгне тази пътека обаче. Ех, лошо. Дъмбели! Охо, ще нацепя. Имам една минута да се самоубия. Това значи, че трябва да побързам. Няма да успея. Няма да успея. Предсаках се. Нямам сили да се изкача. Не! Не! Някой да ми помогне да се самоубия. Ям хлебарка. Мора да се уби ме. Нямам сили да тичам. Това мога ли да го взям? Моля ти, скажи ми, че мога. Не мога да го изям. А, ще умра, ще умра, ще умра, ще умра. Добре, спокойно. А така! Айде! Уху! Спечелихме. Хвърлихме боба. Така. Насам беше дрешникът и тука няма нищо. Всъщност има някакъв бутон. А, камера! Бъде ще ставам влогър! Екшън камера. Ще изям. Да ми стима от тумбака. Добре. Излизам от сам. Моля? Мога да вляза в коша. Добре, това е готино. И не ми хъби от енергията. Идеалният начин да се придвижвам бързо. Така, кухня да съм. Чупи някакъв стол, моли да? Е, не мога да го изям. Мога да туша с него. Мога да пребия бащата. Ако изобщо го видя. Аре, маняк. Добре, качих се горе. Мога да пръскам. Аааа! Откъде се появи визор такъв? Чука, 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 чука. Нали сега ще те... Пусти ме. Ела да те... Ще те... Чукам с чука. Удри! А. Как излязох? Нямам представа, играта бъгна. Брутално! Оооо! И ви ли си мислите това, което и аз? Този рунд ще свърши много бързо. Как мога да го пусна това нещо? Не ще да работи! Но да, тази количка е много яка иначе. Добре, давайте да се връщаме вътре, защото не съм се отровил изобщо. Бащата не знам къде е изчезна, той явно ме търси. Аре, де! Де бе, Спайдърмен, моля ти се! Не, мизерник такъв, пусти ме! Пусти ме! Въй! Направо ме смаза. Кой е това? Батери! Ще ям батери! Умри! Кап, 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 айде! Капчета! Ще се... Другирам позитивно, нямам думи. Ти бе, бе! Аз се хилнах. Без той да ме помага. Без той да ми помага. Е, сега ще видиш ти! Е, сега ще видиш ти! Това ще не стърна, бе! Няма ток. Помощ! Ще ям свещи. Какво има тука? Рутер! Мога ли да го взям? Мога! Ям рутер! Бой! Бой! Пусти ме! Вода! Не, вода не искам. Препарати! Една минута! Бързо! Йош! Не, пусти ме! Йош! Разкари се от мене! Искам сапун! Това ме дърпа с... Не! Мога ли да изям това? Оцелих го. Обаче нищо не му направих. Первоу! Первоу! Пусти ме! Искам да бъда чисто, бебе! Изрод такъв! Не мога да скача. Дай ми первоу, бе! Нахрани ме! Този ще се справи. Ама аз твърде много тролнах! Капчета! Те смачкам, бе! Сгадай, че я ключ! Това! Така! Отрупах те! Готино ли ти я хванахте за... Битката. Чао! Не! Загубих! Герите го!
Макар и да загубих, беше забавно. Така, трети рунд. Този път ще се нокаутирам на 100%. Оче, майко мила, какво си ти, бе? Помощ! Баща скелет! Умрял такъв изрод! Не, пусни ме, бе, няма да ми правиш нищо. А, прати ми целувка. Ей, ей! Поздравявам те с песента на Десислава Алкохол. Дай ми алкохол веднага. Готино ли ти е? Ай, сега ще видиш като почва да повръщам. Водка Абсолют. Какво стара? А, той почва да повръща. Чао, маняк. Я дадим какво има насам. А, чакайте, тук беше геймърската стая. Добре. Чакайте да се кача върху чочко. Абе, пусни ме, бе. Оповръщаме цели. О, майко мила, как ми стреля. Насам какво има? Пак гардероб ли е? Мога да се скрия тук. Добре, нека си починем малко. Надявам се той да не ме вижда. Май ме изгуби. А-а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 -
Така, препласках го. Давайте насам, давайте насам. Аре бе, много бавно лазя. Първи път влизам в тази стая. Той май ме изгуби. Лежи си отвън. Нямам енергия да скоча. Веднъж скочих и дори не успях да се... Празна кофа. Дойде. Чух да се отваря вратата. Охо, дезодорант. Умри. Казах да умреш. А! Ударени тока и умряхме и двамата. Това беше бързо. Еми хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви е бил забавен. Ако искате още подобни и на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!